Първо правя оговорката, че в времето, което сме определили за лекциите, всъщност много обично може да се направи един по-пространен преглед на изкуството на 20 век. Затова ще се спра на отделни моменти, които характеризират малко или повече движението на идеите, на отделни автори и това, което характеризира епохите. Грубо казано, разделя материала на две. В първата лекция ще ви запозная с изкуството от първата половина на 20 век до Втората световна война и след това от Втората световна война до към 90-те години, да кажем, в този диапазон. Историята на изкуството на 20 век всъщност започва още в средата на 19 век с всичко това, което предшества импресионизма като явление. Тази сентенция "животът е кратък, а изкуството вечно", общо взето е в основата на цялата художествена продукция, така можем да се изразим, векове наред до 20 век. Всъщност, като почнем от палеоизкуството, минем през отделните епохи, древните, средновековието, от Ренесанса нататък, вярата на човека, че това, което остави в духовен план, обезсмъртява неговото съществуване тук на Земята, е била мотивацията за много поколения творци, които оставят малко или повече своята следа в историята на изкуството. Така и в 19 век, който започва с Наполеоновите войни, малко преди това Френската революция, войните на Наполеон и така наречения френски класицизъм, който също се кръсти в тази религия на вечното изкуство. В 1874 година група млади парижки художници правят една изложба в ателието на един свой колега фотограф Надар. И тези художници за пръв път започват да говорят не за митология, не за Библията, не за историята, не за тези високи духовни примери от миналото, които трябва да внушава изкуството и които трябва да бъдат посланието на високото изкуство до тогава. Те започват да живописват нещата около тях. Момичето на бара, една група младежи на излет или на бал, разходките с лодки в покрайните на Париж по Сена и наред такива от тогавашна гледна точка на високото изкуство незначителни неща, които обаче те правят с много голямо удоволствие, с много хубава енергия в едни много ярки, атрактивни тоналности. Всичко това е много различно от така наречената академична живопис, която царства в Франция, защото става въпрос за Франция и за Европа преди всичко до тогава. Трябва да кажем, че системата в Франция специално е много добре институционализирана, така че нещата са много стабилно простроровани и пронумеровани в порядъка на тази догма, изкуството да внушава на зрителя една скала от морални ценности с позоваване на историята или на библейските събития, или на митологията на древните
И до тогава, така да се каже, академичните художници не се отклоняват от тази догма. Нещо повече, тя е закон в френския художествен живот и не само в френския художествен живот. Много са Германия, Англия, Италия, Испания и така нататък. Изискването е нещата да бъдат добре направени професионално, добре изградени като композиция и по възможност тези високи сюжети, тези композиции, които отразяват всичките тези категории, които изброих, са поставени на първо място. След това идват вече портретите или пейзажите, или натюрмортите, които са малко или повече по-ниско изкуство, така в кавички. Те наистина на тях се гледа като нещо от втора ръка. Все пак на първо място е тематичната композиция, нещо, което ние познаваме от нашето близко минало, между другото, която внушава определени ценности, определени духовни категории. И ето тези млади художници наистина в разрез с всички тези догми излагат картини, които вече не държат на историята, не държат на толкова на времето, не държат на високите примери. Те рисуват малко или повече реалистично това, което става около тях. Те рисуват живота си. В този смисъл те рисуват своите впечатления от действителността около тях. Един критик влиза в изложбата и възкликва, но това са импресионисти, това са хора, които рисуват своите впечатления. Следователно, това не са художници в по висок смисъл, в който така е иерархизирано изкуството от втората половина на 19 век. Те не обръщат внимание на вечното в изкуството, те рисуват временното. Следователно, те са обречени да слязат бързо от сцената. Те са импресионисти. Впечатление е импресия на български. Значи, те рисуват нещо, което е обречено на мига, така да се каже. Днес го има, утре го няма. Ефемерно, нещо, което бързо като мода се минава. В този смисъл понятието импресионизъм се употребява тогава в тази изложба като иронично, като нещо, което в някакъв смисъл осъжда работа на тези художници, защото те не се съобразяват с големите силови линии на тяхното време. Те не се съобразяват с тези наслоени с вековете правила, които определят малко или повече качеството на художествения живот във Франция и в Европа от средата на 19 век. Сега, от една страна е тази критика на класическата, на академичната част на художествения свят, парижкия художествен свят. От друга страна обаче се вижда, че картините на тези хора добиват популярност, те започват да бъдат купувани. Нещо повече, след 10-15 години, самите академични художници започват да усвояват тази по-светла, по-жизнерадостна, по-привлекателна палитра на импресионистите, до такава степен, че един от тях, Дега, казва, те ни разстрелват и ни прибъркват джобовете. Тоест, той обвинява противниците на импресионизма в мародерство. Те плагиатстват, те крадат тяхната собствена енергия. Това, с което те стават привлекателни за публика. И след някъде около 20 на години
импресионизма наистина влиза в музея. Около 1900 година вече художници като Моне, Мане, да не се бъркат двамата, това са два много различни творци, Дега, Писаро, Гийомен и други, така не искам да ви занимавам с имена, но те наистина стават следващата така висока категория изкуство в Франция. Разбира се, нещата се разпространяват из цяла Европа. Това е, да кажем, един немски импресионист. Нещата стигат даже до тук в 1900 година и в България има импресионисти, даже има жени импресионисти, нещо, което е забележително за тогавашната епоха. И импресионизмът взема своето място в историята. Сега има постимпресионизъм, има автори, които ние тук пропускаме заради недостига на време, но след импресионизма, това, на което можем да стъпим като основа на модернизма на 20 век, като основа на историята на 20 век, са тримата големи, така да се каже, от началото на века. Това са Сезанн, Ван Гог и Гоген. Те в общи линии са в основата на теченията, които ще проследим в целия 20 век. Интересен момент е, че между 1895 година и 1915 се проиграват почти всички течения, които характеризират целия 20 век, следващите 100 години. И експресионизма, и кубизма, и сюрреализма, и абстракцията, и даже концептуализма имат корените си в ето този много богат и много наситен период в историята на изкуството на 20 век. 20 век се характеризира, може би така много грубо казано, с три взрива на творческа енергия. Единият е около 1900 година, втория е 20-те години, периода между двете войни, и третия 1960. Можем да говорим за четвърти около 1990 година с появата на дигиталните технологии, но там вече може да се спори в каква степен това е принос в историята на изкуството. Във всеки случай, тези трима художници, Гоген, Ван Гог и Сезанн, са в основата на всяка история на изкуството на 20 век. Най-много внимание се отделя на Сезанн, който започва една своя много своеобразна, едно свое пътешествие в един провинциален град във Франция, Екс-ен-Прованс. Той прекара известно време в Париж, след което се оттегля, недоволен, че официалният салон не му приема никаква картина. И казва, баща ми беше гениален човек, осигури 25 000 франка рента и с тази рента, независимо от всичко и от всички, се оттегля в родния си град и поставя така основата на едно творчество, което наистина е в основата на, да кажем, на кубизма и следващите течения от 20 век. В някъде 907 година, 8 ми се почива. Преди това един парижки търговец отива на крака, да го моли да направи една изложба в Париж. Но сега обаче му е все едно наистина. Все пак изложбата се състоя в Париж и тя е пък отправната точка за следващите двама по-големи творци, Брак и Пикасо, които полагат основите на кубизма. Нещо много интересно за началото на този 20 век. Един френски художник, Морис Дени, в това време произнася тази така много странателна фраза. Една картина преди да бъде дърво, боен кон или голо тяло, е просто една повърхност, върху която да се нанесе бои. Това е много знаменателно, защото
това за пръв път определя изкуството в неговата материална страна и от друга гледна точка поставя едни много широки граници за това какво всъщност е изкуството и какво всъщност прави художник. Може много обобщено да кажем, че развитието на 20 век всъщност е следното. Ренесанса, концепцията на Ренесанса за картината е това, което виждаме на стената, е прозорец към едно друго пространство, което е различно от това на зрителя и което обикновено обещава приключения, обещава някакъв друг свят, по-интересен, по-духовен в много случаи. Тоест, картината на стената е един вход към друго пространство, към други духовни пространства. 20 век прави обратното. 20 век от тази картина на стената сваля изкуството, така да се каже, в пространството на зрителя. Цялата траектория на изкуството на 20 век е довеждането на изкуството до зрителя и правенето на зрителя като действен участник в пространството на изкуството, в създадената творба. Това са и обектите, и инсталациите от втората половина на 20 век, и перформансите. Всичко това, което включва зрителя, дори в някои дигитални произведения, зрителя сам може да редактира произведението. Това бих искал да запомните като характерна, една от най-характерните черти на изкуството на 20 век. То връща изкуството към зрителя. Така както едно време изкуството, започвайки с тотемите и прочие, започвайки с магията, всъщност прави директна връзка между този, който го гледа, този, който го гледа, участва всъщност в събитието, участва в това, което излъчва предмета на изкуството, в случая, да кажем, някакъв тотем или някакъв идол. И той вярва, че това е истина, че това е зрителя, че това е истина, че това е действителност и тази действителност му влияе и той може да влияе на тази действителност. По същия начин, изкуството в 20 век, снето до пространството на зрителя, практически се оказва в негова власт в някаква степен и прави директен контакт с този, който го възприема. Един от големите артисти на 20 век казва, че произведението на изкуството е завършено само в въображението на зрителя. Тоест, зрителят е непременно участник в създаването на творбата. Всичко това, разбира се, още в началото си с творчеството на тези трима художници Сезанн, Гоген и Ван Гог, Сезанн за пръв път говори за строеж на картината, вече не за отразяване на природата по някакъв начин. Той казва, че композицията е дело на художника и той определя. Тоест, автономията, Сезанн първи обявява автономията на работата на художника, на работата на художника върху картината. Следващият негов човека до него, Ван Гог, който също прави, само че по друг начин, една много субективна живопис. Той участва едва не физически в направата на тези свои работи и той има една драма, която сега не ще да се разпростира върху всеки автор, но познавате в много общи линии живота на Ван Гог и самоубийството и след това забравата и след това възкресяването, така че днеска по борсите се продават неговите работи за милиони, но това вече второто е огромната спекула, на която са подложени днеска
произведенията на изкуството. Третият човек е Гоген. Той също има своята легенда. Късно става художник, след 30-те си години, отива в Бретан, там основава една колония на художници, след това бяга в Таити, междувременно остава една жена с 4 деца така, в Франция. И след няколко совалки почива на Таити. Една много знаменателна творба оставя там, която се нарича "Откъде идваме, кои сме и на къде отиваме". Тя се цитира навсякъде по учебниците. Още по-интересно е, че последната живопис, която прави Гоген на Таити, е един пейзаж на едно бретонско село под снега. Може да се разсъждава за всичкото това, в тропиците, как се рисува сняг. Тези трима художници наистина тласкат неимоверно напред развитието на понятието за изкуство в 20 век. Редом с тях се развиват и други процеси, разбира се, но това, което можем да отбележим, да кажем, е Лотрек, който също е много известен. Той е малко нещо в средите на Дега, така в много отношения е последовател на своя, може би, по-голям учител. Той също дава своя принос в отразяването на това, което е наоколо, това, което е звука и действието на съвремието. Сега, трябва да сме наясно, че в 1900 година Париж не прилича на това, което е било в 1860-та, примерно, когато Осман започва реконструкцията му с тези големи булеварди. В 1900 година Европа не е това, което е в 19 век. Трябва да имаме предвид цялото наслагване на идеи, на нови идеи в науката, в технологиите, в социалния живот. Можем да спомням, да кажем, ако щете, полета на братята Райт в 1903 година, но междувременно се развива автомобилната промишленост, развива се ЖП транспорта, развива се морския транспорт и морското корабостроението. Построяват англичаните първия брониран военен кораб. В 1913 година Айнщайн представя своята кратка теория за относителността. В началото на века Зигмунд Фройд хвърля своята теория за психоанализата. Тук, може би, малко повече трябва да се спрем. Не знам дали ви е известно, но става въпрос за един виенски лекар, който се взема да лекува психическите разстройства посредством така наречената от него психоанализа. Той решава, че човешкото съзнание се дели на два слоя. Съзнанието има едни ужасни бездни под него, които той нарича подсъзнание, и фактически психическите разстройства са плод на това, че това подсъзнание ние постоянно го потискаме. Това е нашето истинско вътрешно аз, което винаги е обуздано от това, което е нашата роля в обществото. И от контраста, от сблъсъка на тези две наши природи, така да се каже, се раждат и психическите разстройства, които са плод на невъзможността ние да изявим нашата собствена природа в средата, в която си движим, в която живеем. Следователно, казва Фройд, трябва да помогна на пациента да ми разкрие в
в пълна степен това, което е неговото подсъзнание в един процес, който той нарича психоанализа, и освобождавайки го от този негов скрит товар, той може да бъде излекуван, защото той може да бъде освободен от своите демони по един нормален начин. Фройд казва, че това подсъзнание се проявява в сънищата на човека много често, проявява се в сексуалния живот, проявява се в творчеството. И фактически на тази основа в 20-те години сюрреалистите пишат своя манифест, като не е чудно, че техният лидер е доктор Андре Бретон, който, тръгвайки от теорията на Фройд, обосновава сюрреализма като сватбата на пишещата машина и на чадъра върху операционната маса. Но за това малко по-късно. Още сме в 1900 година. Всъщност в 1900 година се развиват доста, след 1900 година, в първото десетилетие на 20 век се развиват доста течения. Ние ще споменем тук само, да кажем, сецесиона, който е много известен също така. В Виена се заражда един, не бих казал само стил, това е едно отношение към наболелите въпроси. В 1900 година човечеството преживява горе-долу същата аналогична криза, която ние бяхме свидетели в 2000-та година, да кажем, в началото на 2000-та година. Може да се представите какви слухове се носят, какви теории се излагат и какви страхове се крият в хората, които трябва да преживеят минаването от един век в друг. Разбира се, това е философията, това е литературата, това е музиката, това е театър, ако щете, и така нататък. Трябва да забравяме, че в началото на 20 век се ражда и киното, което е много активен агент на сцената на изобразителното изкуство. Да не говорим за фотографията, която там вече е на горе-долу повече от половин век. Фотографите още се стремят да наподобяват художниците, но след малко те ще излязат от паскуда си и ще вземат своето място в културата, на визуалната култура на 20 век. Но символизма, за който става въпрос, се изразява най-вече изразен в сецесиона, в Брюксел е Арби, в Париж е Арново, в Берлин е Югенштил, в Мадрид, не знам, също и на Гауди, например, един от големите представители на този стил в Испания и в Италия. Това е най-интересните представители